Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно със здраве. Защо в градината имаме нужда от жив плет? Живият плет е вечна класика на ландшафтния дизайн, която помага за решаването на много проблеми. Надеждно предпазва от вятър и прах, но не пречи на циркулацията на чист въздух. Изглежда представително и от двете страни. Позволява ни да разграничим функционалните зони в градината, без да използваме огради и зидове. Ако искаме зелената ограда да изглежда добре през цялата година, правим избор на растения, които са подходящи за жив плет. Туя западна, чемшир, кипарис, смърч, хвойна и други. Важно е да разберем, че много декоративни дървета и храсти имат както бързо, така и бавно растящи сортове. Така че преди да закупим расът, е много важно внимателно да проучим информацията за това колко бързо на избраните от нас растения ще нараства зелената маса. Ако изберем правилните растения, тогава грижата за живия плет няма да отнеме толкова време, колкото изглежда на пръв поглед. За моята градина избрах лейландски кипарис, защото е бързо растящо и иглолистно дърво, обича слънчевите места и е издържлив на градско замърсяване. Той може да вирее на всякакви почви и дори в бедни почви израства до около 15 метра височина. Кипарисите се засаждат на постоянно място през пролетта, през април. Когато е в сакси, може да се засажда по всяко време през пролетта, лятото и есента. Разумно е да се погрижим за мястото на засаждане през есента. Растенията се засаждат на разстояние минимум 60 см. Субстратът за дупката на засаждане с дълбочина 60 см трябва да е доста наситен. 3 части хумус, 3 части градинска почва, 2 части торф и 1 част пясък. През зимните месеци сместа ще изгние, почвата ще се утаи, а през пролетта ще се затопли по-бързо, тъй като е доста рохкава. Почвата не трябва да е тежка или глинеста. Трябва да е умерено влажна, лека и рунлива на пипане. Препоръчително е да добавим допълнителни минерални торове по време на засаждането, като предварително ги смесим с част от субстрата. Дупката трябва да е достатъчно широка, тъй като растението има разклонена плитка коренова система. Напълваме дупката за засаждане с вода. След това засаждаме разсада в центъра й и го покриваме слой по слой с пръст до кореновата шийка. Почвата около разсада трябва да се мулчира. Младото растение трябва да бъде засенчено за известно време и често пръскано. Мулчирането на почвата ще спести време. Поливането ще е необходимо само когато горният слой изсъхне. Можем периодично да добавяме торф към мулча. Първо, обработеният торф помага за обогатяване на почвата с полезни микроорганизми. И второ, такъв мулч задържа по-добре влагата. Растението обича влага както във въздуха, така и в почвата. Затова е препоръчително да се полива 1-2 пъти седмично, най-малко 10 литра на растение, и да се пръска често. Младият расът всеки ден, възрастни 2 или повече пъти седмично. Друг важен нюанс на грижата за жив плет е редовното хранене за добър растеж на храстите.
Ако сме начинаещи в градинарската работа, най-лесният начин е да закупим готов комплекс от минерални торове, съдържащи фосфор, калий, азот и микроелементи. Магнезият е задължителен. Не трябва да забравяме за торенето. Всякакви сложни торове трябва редовно да се прилагат в почвата. Първото подхранване на млад кипарис се извършва с тор 2 месеца след засаждането. Провежда се 3 пъти в годината, през пролетта, лятото и есента. Количеството и съставът на торенето до голяма степен се определят от вида на растението, тъй като декоративните широколистни и плодни храсти имат свои собствени схеми на торени. Задължително е подрязването, за да помогнем на нашите растения да останат здрави за много години напред. Санитарното подрязване обикновено се извършва през пролетта или лятото, когато повредените клони са най-забележими. Растението лесно понася резидбата, но само в началото на пролетта, тъй като най-важната дейност в грижата за жив плет е подрязването. С подрязването постигаме максимално сгъстяване на зелената маса при растенията. Пишете коментари, задавайте въпроси и споделяйте. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!